И ето най-новия модел бариера на Proteco, която е с двуцветно рамо. Когато е в долно положение свети червено, когато се вдигне свети зелено. При натискане на дистанционното започва да мига лампата и при напълно вдигнато положение светва зелено. След изтичане на автоматичното време за затваряне започва да мига червено и предупреждава, че бариерата ще се затвори. Когато преминават пешеходци, се задействат фотоклетките и не позволяват на бариерата да се свали. Тук натоварването е голямо и често хора минават през фотоклетките и забавят бариерата. Ето сега се спуска и остава да свети в червено.